Здравейте, драги Homo sapiens! Днес ще си поговорим как да свалим излишните килограми и да се отървем от кожните мъзни, т.е. паласките и висящите меса, които пречат на всеки човек. И след като пречат, както знаете, в момента е лято и някои хора ги е срам да се покажат, било то на плажа, било то да отидат на басейни и така нататък. Което беше и за мен също така голям проблем, затова ми беше и доста срам. И това беше една от моите причини, за да реша да сваля килограми. Реших да си взема треньор и така нататък. Историята може да видите тук, от тази страна, където обяснявах всичко при Георги Шишков. Линк за видеото ще има долу в описанието, който му е интересно, може да го изгледа. Просто споделям моя опит спрямо успеха, понеже постигнах скорените 40 кг за някъде около 6 месеца свалени килограми, като минах през доста неща, като примерно фастинги, гладуване и така нататък, като преди като по-малък също се занимавах с спорт. Тогава аз още от малък растях едър. Имах някакви опити, но те не бяха особено сполучливи. И да, да продължим към темата. Как един човек може да отслабне в нещо време, да свали килограмите и да не го е срам повече? Чрез калориен дефицит. Какво значи калориен дефицит? Да речем, то си е така. Ние хората сме като колите. Спрямо големината на двигателя, колата гори различно. Така и при нас хората, когато сме повече килограми, всеки човек е идентичен и има различен енергоразход. Този енергоразход при нас хората не е нито дизел, не е нито бензин и така нататък. При нас са калории, което е горената единица на тялото, като всеки човек има поддържащи калории. На които поддържащи калории и да поддържаме тегло. При мен лично това е 3100 калории. На 3100 калории аз поддържам, като за да свалям на 2850 калории, за да се движа плавно и да изчиствам подкожните мъзни ефективно. Като е хубаво да е плавно, за да няма увиснала кожа, както се получи при мен. Но при мен беше първият път несполучливо и не бях наясно с темите, затова си наех и треньор, за което мога да съжалявам цял живот, понеже стана доста драстично и доста рязко. Когато, примерно, както съм аз на 3100 калории поддържам, това значи, че не отивам нито нагоре, нито надолу. Което значи, че мога да седа в тези калории цяла година и да поддържам тегло, стига, да се движа активно и така нататък. Какво друго също е важно? Важно е да знаем най-важните макронутриенти. Това са мазнини, протеини и въглехидрати. Въглехидратите са ни ориз, картоф, хляб, паста и всякакви такива работи, включително като това са сложните въглехидрати, които описах. Сложните въглехидрати правят така, че нашето тяло да има повече енергия за по-дълго време и те са бавно усвояващи. Бързите въглехидрати, те са билото захари, чиста бяла захар и всякакви такива сладкиши, различни работи, който на мен също ми беше проблем и беше причината за натрупването на моето тегло, тъй като прекалено много обичах сладкото. Когато просто въглехидрати не се изгорят, те започват да се трупат на подкожни мазнини, т.е. ставаме пухкави. И много зависи от нашия инсулин, понеже нашият инсулин контролира всички тези процеси на тялото. Инсулинът е един от нашите хормони. За него може да има отделно видео също, защото мисля, че е важна тема, която трябва да се сподели. Протеините. Протеините може, или така наречените белтъчини. Белтъчините може да си ги набавим от яйцата, може да си ги набавим главно от месото, от рибата. Това е втория макронутриент, който е много важен, който служи за запазване на мускулната маса и е препоръчително да е в високи нива, особено когато сваляме тегло, за да можем да запазим мускулната си маса.
като е хубаво да се смятат до 2,2 грама на килограм телесно тегло. Което значи, примерно, вие сте човек, който е, да речем, 100 кг, 100 кг го умножавате по 2,2 и получавате прием, който трябва да приемате за деня. Третия макронутриент са ни мазнините. Спрямо това колко са високи, а то е важно да са високи и до допустимите граници, грам на килограм телесно тегло, заваляме тегло да са в норма. Мазнините трябва да се свикно, като мазнините е хубаво да са полезни. Какво значат полезни мазнини? Полезните мазнини са от авокадо, маслини, яшните жълтъци и така нататък, като е хубаво да се избягват мазните меса. За днес това.